Здравейте, пичове! Аз съм Бобчин за Пичагри. Днес ще играем... Какво ще играем, уей? Pixel Gun, аз съм Бобчин Ветръчител, да. Сега се сети. Ко спечели? Аз съм Баба Драгана, Аз съм Нагасаки. Не. What the heck is wrong with you? Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. О, лисицата! Що за лисица се изправя на два крака? Какво е това? Сори, бата, ама не е Коледа. Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. Але, шефе, как си днес? Да ми кажи нещо, бе, защото аз съм умрял. Къде исках да отида са? Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. Later on, hablo. Да скучу. Аз съм Нагасаки. Къде се печелят много пари? Голяма работа е. Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. Ножка, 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 ножка. Боинг. Уи. Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. Защото ще те наебе. Кой позволява да стреля Бобчин, бе, гледа го това? Много силно. Това ще оглуша от него. Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. Къде си, бе? Гледай го. Дайте ми на мене флага, бе. Бе. Аз съм Нагасаки, всичките са еднакви. Голяма работа, хич не ми дреме. Много кръщат те, бе. Нема ли да умреш? Ще ми извинявате за това, приятели, но просто това е живота. Сестра ми и братовчетната тук, как мислите, че ще е?
Или ще е нещо по-различно от лудницата? Уи! Аз съм и Нагасаки и всичките са еднакви! Дуг. Гледай го начин къде скочих. Пак ще ви кажа, ще ми извинявате за това квичене, ако въобще го чуват, защото... Кой стреля? Бобчин Джуниор! Това броня има той, бе! Аз съм и Нагасаки и всичките са еднакви. И я го яж в кикен, защото ще... Няма продължавам нататък. Убейте ме! Дай, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Аз съм и Нагасаки и всичките са... Една стенка! Ай сектира, бе, то много малко! Не мога да гледам от това. И къде са флаговете са? Пет. Аре, уе. Флага! Флага, бързо бягай ти, защото флага ще я изгубиш. Флага, бързо бягай ти, защото флага ще я изгубиш. Флага, бързо бягай ти, защото флага ще я изгубиш. Флага, бързо бягай ти, защото флага ще я изгубиш. Бе, къп сти, бе! Kiss my ass. Аз като че ли съм много голям специалист на английски. Гледай го тоя, уе! Гледай го, уе! Гледай как ни ги пил флага, уе! Не мога го оцелим с тази кръпчарка. Гадно, мазно и нахално и вкиснало и грозно и вкиснало! Гледай го, уе! Как мазно и гадно ми е ги пил флага, уе! Гадно и мазно, бе! Гледай го, бе! Дай, да ви седем огъзе! Гледай го, бе! Не мога го оцелим 50 години. Аз съм и Нагасаки и всичките са еднакви. Това е една голямата черта. Гледай го това, бе! Като този скален орел. Къде е нашия флаг? Да ви пържим. Аре, я. Да ти спържим. Флага е мой, Boing. Гипиха ми флага, бе, бате. Това съм сам, как няма ми гипат флага.
Пада ми батерията, да. Не ми дреме, да. И що и да ми дреме. Как не, да. Те няма да ме убият. О, хичов въобще. Върнете скапания флака. Айде по-бързо, уей. Няма време да те чакам, уей. А къде ни флага всъщност? Бате, до тебе флага, би ли го... Мърдна малко газа навътре да си го вземеш, а? Айде, пукай се ти, защото ще те наемам, о да, бе, да. Значи, няма да гледам видео, защото няма да скуба времето. Но много добре знам, че малко като спечелих една стотинка предишната игра, станаха 100 стотинки. Това няма се нямам там както се нарича. Но съм 100% сигурен, че тази игра е мами. Значи аз преди малко бих една битка. И вие ще се свидетели, защото ще ми гледате видеото. Преди малко като бих една битка, спечелих 100 парички. А сега няма едната. Шит. Безобразие. Ще съдим те къде се прави тази игра. Ще ме лъжете, аз съм Бобчин 23417 абоната, уе. Мене никой не ме лъже. Лъжат на кусор хора, не се пак. Аз съм им Нагасаки, са еднакви, гледай това как ме шива и ще го убием. Точно преди ли, бебате? Моля ви се, вземете скапания флаг. Тъпи, ама толкова стъпи, аз хора не съм виждала, Вие виждали ли сте, приятели? Моля ви се, кажете ми дали сте виждали. Флага е пред тях, а те не го виждат. Да, бе, те са слаби, моля ти се. Това е гарантирано. Гледай ги тея петима там отгоре, не ще да вземам скапания флаг. Никой не пази, не. Хеч. Да го взема, да, за какво и да го пазя? Тази аз това се чуем, то... Гледай го, значи. Не, бат, аз въобще няма да паднем. Не, хеч. Гледай го. Можете поне да го убиете, да не вземем скапания флаг. Не, въобще. На мен що трябва да го убием? Не, хич. Що трябва да го убием? Не, въобще. Не имам грижи. Никакви. Кой е взел са флага? Никой. Аз ще го взема. Никакви грижи да, бате. Петима отгоре са, никой не взима флага. Никой. Гледай, бега. Само аз съм в игра. Днес. Не, те са тапаци, няма да ме убият. Не, въобще. Поне се помня от моят отбор. Тука, гледай ги. Сме некът за световно, нямам думи. Играта се едно е за първи път. Върнете флага поне. Гледай го то с скапаното си оръжие, да, бат. Той нема ме оцели. Не, мене няма ме оцели, ама аз ще го оцелим. Аз съм Бобчин 234. И то път не е 2 стотинки, трябва да спечеля 10. Защото те въобще, ама хич. Не гледай, 50 човека тук наредени няма. Никой няма да вземе флага, никой няма да го вземе. Хич, не. Чекам тук като някакъв побезумял кон да дойде флага.
Не, въобще той флага, не, някакъв там дартак го взе, не, хич. За какво му е да? Не, въобще. Какво е това оръжие? Да, стенки, ей, поне нещо умно. С какво съм аз? С какво е това? Какво? Не, бат, това толкова стъпо, че нямам думи. Разбирам някой калашник да ми дадат пак ще помня. Гледай от този са слабак, ще ми гепи флага. И да ти цъкам мустаците, бе. О, извинявай, ти нямаш мустаци. Гледай, бе. Нема кой да пази флага. Ако не съм аз, те няма да спечелят. Гледай го тоя. Говедар ще ми взима флага. Не си познал. Аз съм говедарския букчин 2-3-4. Не знам какво това оръжие, ама ще го използвам. Не, той няма никакви намерения да се... Не, никакви намерения да ме защита. Говедар. Никакви. Нямам думи просто. Толкова са тъпи, че дори... Циганите не са толкова тъпи. Не, бат, те нямат оръжие, не могат да гръмнат, не, въобще. Той не може да ме запали хич, да, как не. Нормално е запалването, те не пазят скапания флаг, гледай. Никой няма тука, един педерас няма. Държи ми свещения флаг. От мен зависи дали ще спечелите нещо или не. Ще дам един игнат Дагасаки там, какво беше. Не. Нема никой да си спаси флага, бе, никой няма да го спаси. Благодаря на мене, че... И се опитам да изпаса флага и се опитам и да взема флага. Но то не. Той ако не си подскача, не си прави джъмбото... Не. Много драк там как беше. Ебето. Гледай го това, ще ми се качи на главата, ма нема да гледам скапания флаг. Не, въобще не. Че чакам тук като професионал колна да дойде флага, ето сега дартак ще ме изкорми тук. С тази грозна ножка. А така. Добре, че комисар Рекс оправи нещата. Там ли е ни флага? Не, батите, никакви намерения да го пазят, никакви. То кога стигна тук, ще ми кажеш са? Флага у мене, би ли доставил скапания флаг, защото аз ще те доставя тебе след малко в гроба. Ще се закопаем, ако трябва мъртъв. Ма жив как беше, бе? Не помня такива поговорки. Гледай, той говедарско нещо ще ме стреля. Да, ама никой няма да убие. Това да помня. Доставете скапания флаг, бе! Пак ли то бък? Флага е по нещо. О, здрасти флаг. Не. Не, бате, той няма никой тук да ми спаси флага. Никой. У мене флага те няма да го става. Това е сигурно. Айде. И какъв то губноле там, каквото спечели. Сори, ама съм зле. Не, вижте. Гледайте, не, никакви намерения да пазят флага, хич, так не. Виктори, да, Виктори! Заради кой ли Виктори? Този път съм втори. Още една стинка ми трябва, още една стинка. Какво си извадих от газа, бе? Това видео е. Това беше точно за Торпит от моя клас. И за доктор Неди кой си.
Ще заспа, бе, аре бързо, бе, какви сте скапани видеа? Ще ги пускат като тази игра, никой няма с теми. Да ми се дере, ай се тере, уе. Нещо по-умно да играем, защото тук вече бим някакви говедари. Глей, пак съм това грозно арбалетче. Ко се реж, бе? Ко ми се реж, гледай го тоя. Запецнал си, бате, запецнал си. Сецнал си се. Това беше правилната дума. Гледай го и то се сецнал едно. Ходи като някакъв лумпен. Той иначе не, но все пак. Говедари, ма такива говедари аз не съм виждал. Да ви спържим, уе, да ти спържим, уе. Дай, бе. Не така печели нещо. Ай, стига, уе. Никакъв говедар тук нема. На трето място никак не аз. Какво е това, уе? Какво е това? Нещо. Говедарско нещо. Забравихме да кажем. 15 скапаната батерия. Ай, сиктир, уе! Днеска нещо не ми е ден. Приятели, ще спрем за малко видеото и някъде ще се скрием, защото ми пада батерията. Трябва да ходим си вземем зарядното. Е, голяма работа. Спрем за малко видеото. И така, приятели, понеже скапаната ми зарядно. Дава някакви програми, като се пусне и сега ще чекаме. Друго нема. По това време аз ще си изкопая гроба, ще се зарова в него и ще умра. За това време, където чекам тук. 0 точки имам и брана на 0 точки. Къв то говедар, бе, зелен, червен там. Червен беше. Гледай го. Говедарски говна. Яж го е, патока дафи, яж го. И къде сте говедари са? Патока дафи, това си ми е любиме, патока дафи. Гледай го е, мъкни. Трябва ми само една паричка. Нема спечелим нито една са. Аз и Нагасаки, всичките са някакви. Какво е това пони, уе? Пипи, ама толкова аз не съм виждал. Сте балони са. Предложете някакъв калашник да си купим. Е, това мисля, че ще е готин. Да го купувам ли? Иначе трябва да купете това. Това не ми трябва.
Не, ще купим това, ще изиграем една битка. Къде е, бе? С него. Да видим, що прави. Кой това по-ниве? Аз да не съм от уния момиченцата в нашия клас. Кифличките. Аз съм и Нагасаки и всичките са еднакви. Умира се, бате, умира се. Ще силикони сама с лампата тук след малко. Да, има и мерник, нали? Трябва да е калашник. Какво? Какво? Какво е той, бе? Какво е той, булре? То за скапано оръжие, там където изхарчи парите си. Това с нощите да ги бием, че съм по-силен. Да, знаеш ли, че днеска нещо не ми е ден и не трябваше днеска си купим оръжие. Гледай го той, какво това? Сам, моля ви се. Какво е това? То да ни накачи! Колко патрона изхарчих за едно говедарче за тук да изтебим? Много сте големи за тези катръвки. Да, ти изпържам поне. Да не съм с това скапано оръжие.
как може да съм толкова смутен? Вие знаете. Защото аз очевидно не знам защо съм толкова смутен, че да купа за 110 стинки. Такова скапано оръжие. И така, приятели. Аз беше за всичко за този епизод. Аз съм Бобшин Вятър 4, абонирайте за мен. Бобшин Вятър 4, да, извиняйте. Тук нещо съм нервен от скапаното оръжие, което купих. И се изпуснах тук, защото телефона ще да го изпуснем. Това беше. Довиждане от мен, аз съм Бобшин Вятър 4. Абонирайте за мен Бобшин Вятър 4. Голяма работа. И всичко беше от мен. Това е Pixel Gun. Аз съм Бобшин Вятър 4. Абонирайте за мен. Чао.